Лидерът на левицата излезе с обръщение, в което заяви позицията на партията по отношение на протестите срещу високите цени на горивата. Във връзка с това, което се случва днес в страната, с протестите обхванали доста градове, съм упълномощена от името на Националния съвет да заявя следното. Исканията на протестиращите са абсолютно справедливи и правилни. Те са продиктувани от несправедливите и грешни решения на правителството на Бойко Борисов и мнозинството от ГЕРБ и Обединени патриоти. От няколко седмици ние изразяваме позициите същите на тези хора, които днес са по улиците. Алармирахме за повишаването на цените, на горива, на храни. Внесохме предложения как да бъдат компенсирани доходите на хората. Нищо от нашите думи, от нашите предложения не беше чуто от управляващите, от мнозинството в парламента. Е, сега ще трябва да чуят гласа на хората, които абсолютно справедливо, и ги поздравявам за смелостта, излязоха, за да си кажат мнението за това управление. На днешното заседание членовете на Националния съвет на БСП са взели решения за рамката и начина за номиниране на евродепутати от левицата. Определена е и дата за конгреса на партията. Той е насрочен за 26 януари 2019 година. Изненадващо опонентите на Корнелия Нинова не поискаха промени в устава, които да върнат избора на лидер от конгреса, а не от всички партийни членове чрез пряк избор, както е сега.